Smart Roadster. Сега ще обясним малко за съединителя и мотора, който натиска съединителя на тази кола. Имаме го от доста години. През това време в началото бяхме сменили съединител. Общо взето мотора отдолу е с регулировка, белязахме къде точно седи, сложихме го на същото положение, долу-горе, нали, добре се държеше. Не сме търсили някаква вид адаптация, която трябва да правим. Така карахме го доста време и тук преди около месец в един момент на едно кръстовище при тръгване, изведнъж оборотите пропадат, почва едно лашкане при тръгване. Разбираме, че съединителя пуска преди компютъра да подаде газ. Така че вкарахме го пак на канала, бутнахме още мотора към съединителя, за да видим дали може да натисне по-напред и всъщност да тръгне да пуска след като колата е подала газ. Вид регулировка, което просто пробвахме. Долу-горе нацелихме момента, така че колата първо леко да подаде газ и тогава да пусне съединителя да тръгне, но почнахме вече полека да усещаме едно придърпване при смяна на скоростите. В момента, в който закачи горна скорост, пускането на съединителя беше много грубо, едни придърпвания се получават. Почнах да мъча с самата газ да контролирам общо взето смяната, да задържам леко на почти без газ, докато пусне съединителя, тогава да подам, за да се получи по-плавно, но тегава работа. И в един момент на един голям баер на пета скорост понатиснахме, за да може да задържи пета и чух, че съединителя препозна. Общо взето двигателя се форсира леко. Това е абсолютна индикация, че сме натиснали мотора повече отколкото трябва. Вкарваме го тук. Видяхме едно опътване в интернет, което долу-горе е обяснено как се правят нещата. Сега ще опитаме да го обясним, така че да се разбере. Трябва ви диагностика задължително. Дали ще е стар диагностика, ние работим с Текса, която също прави такива адаптации. Общо взето имаше в нашата функция за... Как точно беше написано? Общо взето компютъра да разбере къде е припозваща точка на съединителя. Трябва ви ето такъв силомер, защото регулировката на самия мотор, който е ето този, се прави с 50 Нм опан. Развиваме болтовете, има ред на затягане. Първо е този, сега погледнато назад. Този, после този и накрая ето този. Сега не знам дали трябва да се спазват, не сме ги спазили. Развиваме болтовете, дърпаме с силомера. Ето го. 50 Н. На опътването имаше някаква планка, ето тук закачена с някакъв болт, където можем да закачим самата кука. Значи ние закачихме тук, придържаме с един пръст, успяхме да го дръпнем както трябва. Дръпнахме, затегнахме, направихме процедурата с диагностиката и колата се държи коренно различно. В момента при смяна на скорости изобщо не се усеща, когато закача горната скорост и пуска съединителя. Става супер плавно, много добре направено. По принцип в самата процедура има да се направи веднъж това нещо, да се изчистят грешките, след това да се дръпне отново на 50 Н, да се развие, да се види дали ще мръдне самия мотор на някъде, да се пребутне насам натам, нали, за да излязат тези 50 Н, да се затегне наново и след това вече да се пусне процедурата по адаптация на тази пускаща точка. В момента върви перфектно. Това е, което исках да обясня. Ако някой нещо не е разбрал или има някакви затруднения, ако на някой се наложи да го прави, спокойно може да пита. Ако нещо можем да дообясним, ще съдействаме.